Правя това клипче, защото исках да ви представя два продукта, от които съм изключително доволна. Това е крем за лице за рана и кремът за околочният контур. Изключително съм доволна. За мен това е откритие, аз така го наричам. От 2 месеца ползвам продукта интензивно, единият и другият. Слагам си сутрин и вечер. Трябва да ви призная, че когато съм си вкъщи през деня, си слагам и трети път, защото много ми харесва усещането, чувството, което ми носи употребата им. Кожата ми става по-хидратирана, по-млада. Годините си вървят и аз наистина държа продуктите, които слагам върху лицето си, да са качествени и да виждам ефектът от тях. Горещо ви ги препоръчвам. Изключително натурални са, биопродукти, една деликатна, много приятна миризма. Дори бих казала, че съпругът ми също си открадва от този крем специално и си слага от него, да свършва доста по-бързо. За мен това е откритие.